с които всички ние понякога не можем. Сега, накрая, мили приятели, искам да поканя моя приятел и колега, който пя преди мене, Айхан, и двамата с него ще да пеем две песнички, така, без да сме ги репетирали заедно, естествено, ние сме професионалисти хора. Обаче, ще изпеем една песен заедно с него накрая, не две, а една, за да ви поздравим от името на музикално-драматичния театър Кадрие Ляткова, град Кърджали, и да ви пожелаем много весели празници, да ви благодарим, че сме заедно, че ни има, да успеем заедно в целите издачи, които сме си поставили, да благодарим на община Кърджали, на областната управа, на Съюза на инвалидите, всички, които ни подкрепят и ще ни подкрепят за бъдеще. Друго какво трябваше да кажа? Една песен от моите първи песни. Така спява. За горбичите. Една от първите мои песни, която, за съжаление, продължава да е много актуална. Всички брати и сестри, които са на гърбе, да се завърнат по-скоро и много щастливи у дома и Кърджали да няма горбичи, да няма нужда хората да си търсят работа някъде. Извън Кърджали. Нали така? Шумно е в Кърджали, весело дома. Чашите там блестят веселица, мъже, приятели идат отдалеч, горбечи, горе и песак повеч. Работата няма край, ще се стопи, ала нашите сърца да се дълги, че оставяте зъби, жени не сина. Дебитята поседи далеч от всички брати и сестри, бивши настоящи горбечи. Налей кръчмарио, тежкото вино, че гости имаш не среди веко. Урбето свърши, празните сега, след много време пак съм у дома. Урбето свърши, празните сега, след много време пак съм у дома. Звездите греят само, тихо е сега. Кой няма дъчка виж, празната кръчма. Спят горбечи тихо, тихо е навън. Дочакаха душите този сладък сън. След време ще тръгнат нам, тежко ще не знам. Да мислиш за любима, ала да си знам. Така е горбечио, няма край на любви. Живота там се плаща, тежката любов. Налей кръчмарио,
направих накрая с моя приятел Айхан една скромна, но от сърце програма за всички вас. Бъдете живи и здрави, от здраве да не се отървете. Много весело.